Игнатиево, България. Селището е основано след Руско-турската война от 1877-78 от бежанци от Одринска Тракия под името Руслар, впоследствие обединено с Карагьол. При смяната на имената в 1934 е преименувано на Игнатиево в чест на граф Николай Игнатиев, руски дипломат, генерал славянофил, ръководител на руската делегация на преговорите в Сан-Стефано за създаването на освободена България. Почтен гражданин на София и Варна. Напоследък някои го обвиняват, че не се е застъпил за освобождаването на Васил Левски пред Турция, тъй като според него Левски е бил за независима от Русия българска държава. Спорна теза, бъдещите изследвания ще покажат на чия страна е истината. В 2011 село Игнатиево е обявено за град. Специално името Игнат произлиза от латинската дума игнис – горя, в смисъл огнен, пламенен, с еднакво значение на българските имена Огнян и Пламен. Има се предвид началото на родилните мъки на Дева Мария при раждането на малкия Исус Христос.